И здравейте, какво правите? Днес ще играем на Five Nights at Freddy's. Така, почваме. Да ви кажа, че това е хаби само 1% батерия. И... Защо ми гейма ще континю? Един приятел е така ми каза нещо и... Айде. Сега почваме. С този рекордер почвам. Тук няма фенер. Да играя. Чика. Гледайте са маски. И сега мога да ви поговори нещо, но аз не искам, защото е страшно. Така. Свалих камерата да ви не затваряй вратите. Хайде. Малко да не Малко ме е страх, затова ще почна двойката. Единицата е доста страшна. Двойката е доста цъка. Извинете. Континю. Още си на първо нещо. Рекорд АЕГ. Точка. Приятели, на трета нощувка е тук ще е Бълмен. Не, тук ще е Чика, тук ще е Бълна, а пък тук може и да е главата на Олд Бони. Така че, а пък е тук стои Чика. А тук стои Фреди, като някакъв луд. Това е Голд Фреди. Не е Голд Фреди, а това е най-хубавия Фреди. Тук са всички, да ви кажа, мои приятели. И така. И тук се забавляваме. Ето я мишката, някаквата мишка. Не, това е гаджето на брат ми. Приятели. Приятели. Хареса филма в YouTube, лайк. Клипа. Извинете за малко. Така. Тук стои Чика. И така. Той за маската. Добре. Приятели, ето тук ли беше? Тук стои Балунбой. Той се казваше Балунбой. Извинете за този коментар. Но днес... Извинете. Мой един час не изтах. Имам сега само 2% батерия. И никой още не е тръгнал. Добре, приятели. Щом започна да навива, значи ще тръгне някой. Тия тримата гадняри, някой ще тръгне. Да, наистина. Извинете. Не трябва да говоря. Това зарежда маската. Маската беше оня, как беше проживащия.
седнало селено място. Че ще си усила път. Чека, много да обреш. Оне, тръгнал е его тук. Его тук. А Фреди. Вий го. Това е легнал. Внимай с това с китарата, аз не знам. Навивай Music Box. И приятел. Падне батерия. Съжалявам, обаче тук вече има напрежение 3 часа. Той стои още като пън. Тези още стоят като пън. Не знам. Защото са пънове и да ви кажа, Навивай Music Box. и Music Box не ще ни шашне. Излиза пупет. Още е тук. В тръбата. Няма го. Навивай. И приятели. Някой би трябва да тръгне, не знам. 3 часа е. И 3 часа. 4 часа. Ще отива двамата. Вадил, чакай. Тук навивай Music Box. О, бокс. Иначе Music Box. След малко ще падне батерия. Не знам, мой човек. 1% батерия. Не знам как се му пада. Някак да навива Music Box. Някаква версията е много странна, че се много. Дечка ли кой хаби батерията го отбой? Мислиш ли? Да. Само това са митове. 4 часа и тя двама. И няма нищо. Втората може да по-гадна, защото вече ти идва. Фокси, Балун Бой вече тръгва, Фокси тръгва. Много е гадно. Нали го това? Тук стои. Паш, падне батерия. Така, приятели, кой ще спра? Не спирай. Гледай къде са. Гледай към камерата, къде е Бони. Където е 5 часа. Няма никой. Където е Бони, гледай камерата. А той къде беше? Няма го. Търси по другите. Чека. О, Виолита, виж къде е. Майко, приятел, ще го видим. Казвам. 6 часа ще стана преди да го. 6 часа става. 6 часа. О, сеньорита, шкалика. 6 часа ли? Почти. Навивай кутия. Music Box. Приятел. 6 часа ли? Още 3 секунди. 10, бръсвай. 10, 9, 8, 7. Става. Приятели, това се казва. Това е край на епизода. 6 часа стана и втора нощ. Довиждане, първа нощ и това беше от нас. И до